гимнастички да видим. Първата от тях, нашата Стиляна Николова. Успех, Стиляна. Успех на малкото ни лъвче. Браво! Браво на Стиляна! Страхотно изиграване направи. С настроение, с прецизност, така както много умна игра. Нея. Страхотно игра. Много умна игра. Ами сега за съдиите какво ще бъде? И Рафаели представи силна лента и Стиляна Николова за наша радост завърши вечерта по брилянтен начин. Внимавахме много за пируетите. Мощна прегръдка от нейната треньорка Валентина Иванова. По-рано днес не успя да изиграе лентата си. Допусна грешка, но сега мога да кажа, че направи едно изключително стабилно изиграване и много умно, тъй като имаше няколко кризисни момента в началото на финала, но много умна, много внимателна, много прецизна. Нашата звездичка е Стиляна. Много убедителен сезон направи тя, за да заслужи мястото си като титуляр в националния ни отбор. Бронзова медалистка от многобоя на Европейското първенство е Стиляна. Публиката на крака. Много подаръци получи. Много трибагреници се веят по трибуните. Ето това е смисъла да домакинстваме на големи шампионати, да имат възможност всички тези хора да видят, да подкрепят нашите грации, а от друга страна пък те да усетят тази подкрепа. Много обичани са и двете българки, и Боряна Калейн, и Стиляна Николова. Много артистични, с много силни композиции, абсолютно адекватни на новия правилник. 31,850 е оценката на Стиляна Николова и още едно сребърно отличие за Стили.